това е хипче. И само кажеш, еди кво си, нам си кво, първо, второ, трето, пето, шесто, седмо, еди кво си, нам си кво. Пето, шесто, седмо. Гледайте Фидосова, кефете се на Цецка. Да живее Бойко, Цецо, Мецо, Дянков, Мянков, Вежди и баба му. Долу всички заменещи морето. Ние не можем вече да се състезаваме само по табели. Може да има партии, които все още могат от едната табела да изкарат и резултат. Смятам, че хората имат значение. Или ние като нация искаме да сложим точка на това, на безумния начин, по който живеем в последните 20 години и да разберем, че истината и справедливостта са вътрешните устои на една нация и на един човек. И се приближаваме до 10-те Божи заповеди, а не до правилото, че можем да правим каквото си искаме, важното е да ни се разбира. Не може участието в политиката да е някакъв личен гъдел. Решенията, които се вземат за националната сигурност и за правосъдието, са логично следствие от хората, на които те са поверени. И затова мисля, че са нужни две неща задължително. Едното е наистина конституционни промени, а второто е много сериозен кадрови подбор в системата. Гласувайте с номер 1 в бюлетината за Татяна Дончева и Движение 21. Купуването и продаването на гласове е престъпление.